Какво да правя, ако той идва и си отива постоянно? Пише ми, после спира да ми пише. Точно когато съм се отказала вече да се интересувам от него, той изведнъж хоп, отново изкача и започва да навлиза в живота ми. Защо мъжете имат такова поведение? Когато ти постоянно стоиш и го чакаш, той да ти пише, си постоянно на негово разположение, той го усеща и не изпитва такъв голям интерес към това да те прелъстява. Мъжете са ловци по природа, те обичат да гонят плячката си. Ако ти винаги си му удобна, то той няма да изпитва особено голям афинитет да се бори за теб или да прави каквото и да било. Така че следващия път, когато той ти пише, после изчезне за седмици или понякога дори за месеци, ти не му отговаряй. Без значение дали ще му отговориш позитивно или негативно, самия факт, че му отговаряш, означава, че ти отново откликваш на молбата му. И запомни едно. Мъжете се отнася с теб така, както ти самата се отнасяш към себе си. Ако ти не уважаваш себе си и своето време, той няма да го прави. Ако ти не осъзнаваш, че заслужаваш нещо по-добро, когато то дойде, ти няма да можеш да го разпознаеш.